Здравейте, приятели! Аз съм Мичо Банков, а вие сте с първия епизод на предаването Бар Газар. Това ще бъде едно предаване за коктейли, в което начинаещи бармани и по-напреднали ще могат да научат нови неща. Ще се опитаме в бъдеще да обиколим повече барове, да видим мои приятели в цялата страна, защо не и по света, какво работят, какви са новите тенденции. Така че очакват незабравими моменти. Днес ще направим един класически коктейл. Може да се каже, че той е един от най-любимите коктейли на моите клиенти. Неговата история, тя започва много отдавна, 1911, но това по-късно ще го изясним. При мен историята с Bloody Mary се разви в Габрово 2016, когато взех едно барче на име Underground. Не знаех какво ще ми се случи там, бях се дошъл тъкмо от Португалия, от чужбина, тъкмо се разведох и не щеш ли ми дойде този вариант да взема бар, който да менеджирам сам, да работя, да правя коктейли. За 2 години мисля, че го разработих доста добре, доста клиенти идваха и повечето от тях с времето започнаха да пият именно Bloody Mary. Най-вероятно без да се хваля, защото го правя доста добре. Днес ще направим едно, може да се каже, класическо Bloody Mary с малко, да речем, магия, с малко от моите тайни съставки, които с времето, като съм гледал от други бармани и съм се учил, съм си така заимствал някои от идеите, които ще ви кажа в момента. Така, за да направим коктейла Bloody Mary, вземаме чаша Highball. Highball или Collins. Това е чаша Highball, това е Collins. Въпросът е да бъде висока чаша. Метода на правене е build, което означава строене или строеж. Няма да използваме шейкери. Всичко се налива директно в чашата. Вземаме водка. Имаме Смирнов, имаме Зубровка. Аз съм и фен, а и отскоро работя с фирмата, така че ще използваме нея. 45 мл водка. Освен доматения сок, който може да се купите от магазина или този, много е готино да използвате домашен, който в случая моята майка Зайка го е направила. Наливаме малко. Така, добавяме сол. В случая хималайска сол. Черния пипер ще го добавим най-накрая, за да може, когато се наведете да пиете, да усетите аромата му. Солта е хубаво много добре да се разбърка, защото в повечето случаи, ако ви домързи, солта остава на дъното и с първата глътка изпивате всичката сол, посолявате се жестоко и после коктейла става безвкусен и безсолен. Слагаме малко Worcester сос. Ако нямате от него, може да го замените просто с соев сос. Това е вид соев сос, но е по-пикантен. И разбира се, табаското. В зависимост колко люто го искате, може да използвате и зеления вариант, той е по-лек. Може да използвате и други люти неща и сосове, както примерно в Португалия използват пири-пири. Националното им богатство люто, както за щатите е табаското и за Мексико. Аз слагам и малко сироп, или по-скоро саламура от маслини. Това е всъщност моята тайна добавка, която прави коктейла още по-солен
и по-пикантен и по-вкусен. Въпреки че доматеният сок е кисел, в Bloody Mary се добавя и 10-15 мл фреш от лимон, който може предварително да си изтискате, а може и така. Хоп! Гарнираме с целина. Като цяло идеята на Bloody Mary е да се пие за изтрезняване. Целината като цяло е много добър зеленчук, който много добре възстановява човек след тежка вечер. Както казахме, накрая ще сложим малко черен пипер. В случая аз взех шарен пипер. Има червени, зелени зрънца. Много е готино, много по-ароматен е и по-богат на вкусове. Правим си накрая една декорация с маслинките, за да може човек хем да си пине, хем да си хапне. И както казваха в Габрово, от тази прекрасна супа гаспачо. А сега ще ви разкажа някои интересни истории за коктейла, неща, които прочетох напоследък и които съм чувал и през дългогодишната си кариера на барман. Има всъщност доста версии за произходът на коктейла, но като най-достоверни, или по-скоро тези, които най-често се повтарят във всички източници, са, че коктейла е направен за първи път в Харис бар в Париж около 1915 година. В този бар по това време са ходили известни личности като Ернест Хемингуей, Хъмфри Богарт и освен това и доста руски избягали от руската революция клиенти е имало. Така че местният барман на име Фернан Петьо много мъдро и на място решава да хване новодошлата клиентела от Русия с подобаващ коктейл, като в самото начало направил коктейла с водка, доматен сок от сос Worcester. Малко по-късно вече се добавя и табаското, целината, но в крайна сметка това е едната история. Той кръщава коктейла на английската кралица Мария Тюдор, която заради своята жестокост била наименована именно Bloody Mary. А другата история е, че американският шоумен и чест посетител на бара Рей Бъртън го кръщава на любимата си сервитьорка Мери от чикагския нощен клуб Bucket of Blood. Така стигнахме горе-долу до основните теории за възникването на коктейла. Видяхте как се прави, надявам се да съм бил полезен. Като за първи епизод мисля да приключа до тук, че малко ми дойде в повече притеснението. Тук започват да идват и посетители на бара, да биткат, така че форсират, това ще го оставим. Последно да кажа само, дано клипчето да излезе скоро, за да мога да ви кажа в него и да чуете преди да е дошъл панера, че пак ще правим дървения бар на центъра, бара, тиквен бар, ще има много нови коктейли. Заповядайте, панера ще бъде 9-14 октомври. Най-вероятно бара ще отвори на 11 или 12 октомври, в сряда до неделя. Хайде, бъдете здрави и пийте с мярка. Той кръщава коктейла на английската царица и не забравях името. Добре, няма да. И тук вече ще го навържим с другите. Ако тая пък кралица каква беше Тилдор, тя да не е на Тилдор Бънди някаква предшественица, той нали е сериен убиец.
Може да се е метнало на нея. Това е. Какъв беше този барман, бе? Чичо Петю? Андрю Петьо? Как да ги запомниш тия работи? И да знаете, никога не са нужни чак толкова много факти, но все пак, на когото му е интересно да се прочете.